състезание с ровери. Състезанието е дистанция 19 км е основната дистанция, която е между Юндола, старт на Юндола и крайна точка Белмекен. В последните години съответно нашите състезатели набират, благодарение на подготовката, която имат, набират все по-голяма скорост и следствие на това 2009-2010 година имаме наш представител Веселин Цинзов, който е на първо място. Министерството винаги е подкрепило в годините това традиционно състезание и ще продължи и за бъдеще. Приветствие към Федерация Ски, които не само през зимата, когато има сняг, и през лятото неспирно и неумолно провеждат такива мероприятия. Пожелаваме успех на състезателите, дано да няма травми и се надяваме българите да са в челните места. Благодаря. Купас Ивент Белмекен е едно традиционно състезание, което провеждаме до голяма степен през последните години с помощта на Джон Хелзевуд и неговата компания Сен Транзит. Състезанието е в 19 км дистанция. Основната дистанция е 19 км дистанция. Провежда се между Юндола и Белмекен. Тази година очакваме рекорден брой участници на състезанието. Очакваме заявки около между 120 и 150 човека, като голяма част ще бъдат дадени на място в последния момент. Интересни отбори, които ще бъдат, са тези на руския национален отбор изцяло на 100%, което включва мъже, жени, юноши и девойки. Също така отборите на Санкт-Петербург и на Тюмен. От нашите клубове ще участват ски бягане основно и ски ориентиране. Някои от клубовете на биатлон също ще се включат. Интересен момент е и включването на параолимпийския отбор на Русия, за който ще окажем също специално внимание за неговото участие. Веднага след състезанието на следващия ден да направим един преход от местността Белмекен през връх Мусала до Боровец, което ще бъде много интересно. Целият северен дял на Рила ще преминем по най-високите му точки. Това на практика ще бъде генералната репетиция на Джон за участието му в следващото състезание, което предстои следващата неделя. Витоша Рън, Сименс Витоша Рън, което ще се състои на 28 август в неделя от НДК София до Черни връх. Абсолютно от всякаква възраст, от всякакъв пол и националност вече имаме заявки и от Гърция, включително и ветерани, които ще участват на това изкачване. За сега най-младият участник е 9 годишен, най-възрастният 72. Заповядайте тази неделя, 21 август на Купас Ивент Белмекен. Стартът е в 10 часа.